Мечът на силата. Принадлежи на принцесата на Слънцето и Луната на Солария. Значи наистина е твой. Разбира се, че е мой. Можех и аз да ти го кажа. Вълшебният пръстен е в семейството ми от цяла вечност. Да, но пак не е ясно защо вещиците толкова много го искат. Все пак това е важен и ценен предмет. Трикс не са обикновени престъпници. Трябва да има и друга причина. Извинявай, май пропускам нещо. Кои са Трикс? О, това е прякорът, който дадохме на любимите ни вещици. Както и да е, открих и други много интересни неща за твоя пръстен в книгата, която взех от библиотеката. Според легендата, мечът на Солария е създаден толкова отдавна, че никой не помни кога. Изсечен е от камък и после е потопен в извор от светлина, който съществува и днес. И е само един от множеството дарове, оставени ни от великия свещен огън. Леле, аз мислех, че историята на Солария е супер скучна. А какво точно е свещеният огън? Отличен въпрос, госпожице Техна. Добре, че попитахте. Звучиш като Гризелда. Чуйте това. Вселената от магическото измерение, която познаваме, е създадена преди еони от митичния дракон, запалил свещения огън. Драконът съществувал ли е или е само митичен символ? Ами, мисля, че той представлява идеала, въплъщението на доброто срещу злото. Да, ясно, добре. Може ли да го повториш по-бавно? Стела, ти трябва да знаеш. Ами, древната история не ми е много силна. Разбира се, принцесата има други интереси. Да, пазаруването, например. Искам да знам повече за дракона. Ще се върна в библиотеката. Има твърде много въпроси без отговор. Приятно четене! По някаква причина не мисля, че драконът е легенда. Има и друго в историята. Нещо много важно, усещам го. Може би мога да помогна. О, госпожо Фарагонда. Ела с мен. Седни тук. Благодаря. Искаш да научиш за дракона? Историята е доста дълга. В началото не е имало нищо. Тогава от дълбокия мрак се появила ярка светлина. Това бил великият дракон. И с неговия огнен дъх той създал множество различни светове, разпръсквайки живот, светлина и топлина из вселената. С времето драконът се изморил и решил да легне и да си почине на това място, наречено Домино. Но Стела каза, че Домино е студено, мрачно и неприятно място. Вече е така. Но преди е било топло и изпълнено с живот. Преди тъмните сили да нападнат Домино и да угасят драконовия пламък завинаги. От тогава магическото измерение не е същото. Леле. Кажи ми, Блум, защо се интересуваш от дракона? Не знам, предполагам от любопитство. Всичко тук е съвсем ново за мен. Да, мисля, че те разбирам. Е, аз ще тръгвам. Благодаря. Виж, просто искам да си върна пръстена. Да, и мисля, че ние трябва да нападнем първи. Техна, ние не сме войници. Как ще надвием Айси, Дарси и Сторми? С елемента на изненадата. Този път ние ще отидем при тях. Да, право в устата на лъва. Но сигурни ли сте, че това е правилното решение? Спокойно, ще отидем с отличен план за нападение. Помните ли тунелите под училището, които открихме наскоро? Ще минем по тях до облачната кула. Тази вечер, когато всички в Алфея спят дълбоко, Уинкс ще влязат в действие. Веднага трябва да направим защитна магия. О, красивият ми нос! Ей, какво става? Трябва да бъдем каквито бяхме. Нямаше никаква експлозия. Нямаше взривове. Ами, връщам се в леглото. Не може да бъде. Не, не може да бъде.
Глупав пръстен! Къде му е цялата енергия? Къде я е скрил? Пръстенът на Стела може да е много силен, но... Осъзнайте се! Малкото нещо не може да удържи силата на дракона. Не трябва да си гений, за да го разбереш. Тишина! След всичко, през което минах за този пръстен, няма да търпя такова отношение. Глупави феи! Пръстенът е безполезен! Но нищо няма да ни спре да постигнем крайната цел. Силата на драконовия огън ще е наша дори да трябва да започнем всичко отначало. Сигурна ли си, че това е пътят? Довери ми се, Флора, ще стигнем точно под облачната кула. Разхвърлят и цапата, аз трябва да чистя. Взрив от бомба щеше да направи по-малка бъркотия. Проблем ли има, Нът? Не, мислих си какъв подарък да ви взема, една прахосмокачка. Приключвай изчистането и после ела при нас. Ще бъдем вън в гората. И не дей да се бавиш! Да, винаги казва, че съм глупав, че не ставам за нищо. Но когато трябва да се чисти... Кого викат? Нът. Винаги Нът. Нът! Идвам! Еха, Блум беше права. Подземният вход. Към облачната кула. И какво ще правим? Мисля, че трябва да използваме магия да открием Трикс. Нът! А може и да не се наложи. Къде е грозното ти чудовище и защо постоянно трябва да го чакаме? Нът! Готови ли сте? Идвам! Хайде! Идвам! Трябва да е стаята на трите ни дружки. Да, и носът ми казва, че и великанът живее тук. Да потърсим пръстенът на Стела, може да навсякъде. Ай, не знаем кога точно ще се върнат вещиците. Ей! Вижте какво открих. Доста е страшничко, нали? Искаш ли да видиш нещо страшно? Виж това! Я почакай. Не искам това ужасно нещо. Не, наистина. Тези не са добре. Къде ли са отишли по това време на нощта? Явно тук е имало парти. Ако това са остатъците, съм доволна, че не съм била. Виж! Вълшебният пръстен! Добре дошъл, малкият ми, липсвах ли ти? Може ли да тръгваме? Или е повредена, или има защитен механизъм. Трябва да има и друг изход. За тази врата има нещо. Мога да го усетя. Не води навън, а към нещо съвсем различно. Не е време да слушаме шестото ти чувство. Трябва да изчезваме. Само минута, може да е важно. Какво странно място! Това е архивът! Кой знае какво има в тези книги? Някой е пристъпил на прага на архивната стая. Да видим кой е! О, майчице! Феите са ни дошли на гости! Да ги посрещнем топло! Тази тук е за фея! Елинор де Лерошфю! А тази за вещица на име Адакилт. Настръхвам само от името й. Представете ли си, историята на всяка вещица и фея съществувала някога е тук? Страхотно е, Блум, но какво ще кажете да изчезваме? О, моля ви, още една минутка. Ако тук има книга за мен, може да разбера повече за себе си и за силите си. Добре, но нека да побързаме. Вероятно, книгата ще е по-нова. Може да има цветна корица. Я, виж ти... Блум, намери ли я? Ако не трябва да я четеш, замисли се, ако твоето бъдеще е вътре. И какъв е проблемът? Давам си едната ръка, за да разбера бъдещето си. Това, което се крие напред, не винаги е хубаво. Ако бях на твое място, нямаше да я чета, но изборът е твой. Просто искам да разбера нещо за силите си, техна нищо друго. Трябва само да знам откъде идват. Един бърз поглед. Ха-ха-ха!
Оплаших ли ви, момичета? Е, това е само началото. Съвсем скоро ще съжалите, че сте дошли. Книгата! Тя не иска да бъде четена. Да се махаме от тук. Хайде! Спокойно, феички, не бързайте толкова. Уау! Не искам да звуча като песимист, но мисля, че сме в беда. Трябва да намерим решение. И то веднага. Нека опитаме с малко техна сила. Няма дори дръскотина. А сега какво? Обединяваме сили. Тя е права. Блум! Магия на Уинкс! Готови ли сте? Всички заедно, сега! Изглежда няма изход от това място. Не сме били в този тунел. Не е този, по който дойдохме. Как разбираш? Те са съвсем еднакви. Имам фотографска памет, забелязвам детайли. Моля ви, кажете, че не сме се загубили. Гигантски паяци! Те са навсякъде! Добре, и какъв е планът? Не изглеждат приятелски настроени. Да направим защитен щит като силово поле. О, не! Преминаха бариерата. Трябва да направим нещо. Бързо! Аз имам идея. Готови? След мен! Спрей против паяци. Няма нужда, Стела. Ще използваме естествения им враг. Заповядайте! Един прекрасен паякояд. Майчице, все пак има какво да се научат, професор Паладиум. Ти съмняваш ли се? Нещо ми подсказва, че още не сме се измъкнали. Блум е права, беше твърде лесно. Хей, да не се подценяваме. Просто се справихме чудесно с проблема. Стела, не искам да развалям всичко, но май е време да тръгваме. Бързо, насам! Хайде, да отлитаме от тук! Готови? Да излитаме! А как точно ще излезем? Питаме от тук. Внимавай! Няма изход! Какво ще правим? Нямаме избор. Трябва да го победим. Атака! Имаме проблем! Вече нямаме! Но къде сме? Чувала съм за такива стаи, но не вярвах, че съществуват. Вещиците са много разхвърляни. Вместо да направят библиотека и да имат каталози за всичко, те просто го трупат на куп. Странна тишина.
Имам лошо предчувствие. Още едно чудовище! Спокойно, аз ще се заема. Дъжд от слънце! Къде отиде? О, ето го! Запалих му главата. Майко мила, ще се опечем. Много благодаря, Стела. Димът е гъст, не мога да дишам. Огънят блокира вратата. Отново сме в капан. Всичко е по моя вина. Те са тук единствено заради мен. Ако не бях пипала онази книга, нищо от това нямаше да стане. Блум. Ела, Блум. Блум, какво става? Какво правиш? Ела с мен. Последвай ме. Аз ще те отведа в безопасност. Хей, момичета! Вижте, Блум! Леле, само така, момиче! Блум! А? Какво се случи? Няма значение, ще го обсъдим после. Сега трябва да се махаме. Ти мини първа. О! Добре, как успя да го направиш? Чух един глас в главата си. Той ми казваше как да се измъкнем. Беше мил, приятен глас, говорещ ми през пламъците. Е, който и да е бил, определено ни измъкна от голямата каша. Много си забавна, Стела. Направо припадам. Хей, изпълнихме си плана. Пръстенът ми вече не е у вещиците. Уинкс се справиха блестящо. Нямам търпение да си полегна. Да, не ми говори. Толкова съм уморена, че май нямам сили за училище днес. Да, време е да се пишем болни. Очевидно ви харесва да нарушавате правилата. Ще имате големи проблеми, госпожици. Тази сутрин получих писмо от професор Грифин, директорката на облачната кула. Тя беше невероятно ядосана. Каза, че сте нахлули в училището през нощта. Вярно ли е? Няма да толерирам подобно поведение под моето ръководство. Имате ли да кажете нещо в защита? Ние много... Може ли да кажа нещо, каквато и да е причината за стореното от тях? Наказанието трябва да е назидателно. В какъв смисъл? След като ученичките са излизали без разрешение, аз предлагам да бъдат наказани, като им вземем силите до тогава, докато вие прецените за подходящо. Но, госпожо, не бихте го направили? Не бих ли? Имам много малко неща, които не бих. И да ви лиша от силите ви не е едно от тях. Мисля, че просто трябва да си лежим и да вегетираме. Ако не беше предизвикала Фарагонда, щеше да е по-милостива. Не мисля, че щеше да има разлика. Смятам, че тя знае точно какво е станало. Сигурно ни смята за много наивни, че се хванахме на онова с книгата на Блум. Но откъде да знаем, че е капан? И сега нямаме съвсем никакви сили. За мен не е толкова зле, цял живот съм живяла така. Трябва да си ги върнем. Това е единственият начин да решим загадката. Знам как да си възвърнем силите. Просто казвам думата Уинкс.